Здравейте хора, в днешното видео ще играем на Brawl Stars. От много време не съм снимал, но най-накрая ще снимам. Ако не знаете, чак някъде събота и неделя само снимам. Сега на ранкет вече съм такова самото. На ранкет вече съм бронз 2. И само да ви кажа, ако ще ми вярвате, ако искате не ми вярвайте. Мико е много добър. За вас не знам. Ако е на повече левел е добър. Ако не е, не знам пак. Пак може малко да е добър, ама на 11 левел и с Hypercharger мисля, че ще е направо брутален. Сега ще играем малко на баскетбол. Или как скаш това забравя? Просто на баскетбол. Ще играем на баскетбол. За мен Мико е силен. Каквото искате да покажете, за мен Мико е силен. Добре. А сега добре ме се справяме. Другото, ако искате да направим това предизвикателство, където Ванко го играеше, където не трябва да се мърдаме, само ей така. Бързо. Добре. Да. Само едно точно тук, базли или как се казва, ще набиха нещо. Ето, това е нещо. Тук базли видяли ма? Неко, изгавря. Аз няма да се използва. Учам да я убива. Така, че базли... Не! Пак трябва да убим. То направо всички трябва да е. Така. Не, базли, ей! Смутаняк. Да, ей! Теж да ме убий. Сега ще убия. Ето, чудесно точно. Майка. Не? Аз мислех, че съм хванал тук. Между другото, аз мога ли сам да се вкарам? Трябва тук всичко. Давайте. Не, защо го ползвах? Опа, дед, почти. Пак дед? Си. Опа. Добре, една точка. Браво. Един ме гледа. Кой ме гледа? А защо ли не знам? Да, как ще спечелим? Да. Ма чакай, то кой ме гледа? Я да лепна. Така. Да някой от моя... Тук някой... Каже, че някой ме гледа. Ама не знам кой. Я ви обратил... О, епик! Такова емочконка на нита. Добре, сега отиваме... Не. На Арна душа да имам кой да ми помага. И нямаме право да се движим, само... Нали знае, че Мико като удря се движи. Както така е Морчис. Както Ванко го направи, но аз ще го направя с Мико. Защото Морчис го нямам. Мой ще да го взема, ама... Не. Трябва малко да се допазя между другото. Мисля, тук да... Сега. Не. Оби, нямам. Това е много трудно да направим. Чакай, това как се казва? ДДУ или как се казва, що сме? Не спа да го видя, защото той майче ме е в
Клана ли се казваш? Как се казваш? Дедула или... Чай, мога ли така да се учи? Не. Това. Добре. Не мога. Изгаврен. Браво. Дедула скат. Чакай, я да го видя дали... Опа. Я видя. Не. Клуб. Не. Клуба ми се казва Луд за нея, между другото. Ето. Тия тук всички да изпрача. Не мога, бро. Богаташ. Да, бе. Другото искам да проверя нещо. Това е готово. Ключа на фен. Аре, да си ви. Старично. Саша. Килър. Или килер. Ако някой иска да играе, да знае, че айдито не е това. Тоест... Топо. Ето това. Който си иска да си направи скриншот, аз ще изчакам малко. И да ме поканя. Добре. Най-много ме 17 линстрика съм правил. Тук името ме синя, защото очите ми са сини, аз съм учил синьо и така. Нека пак да се пробваме. Не знам какво губех там, просто така седя. Ноутбук. Оп. Добре. Със сигурност ще спрям. Може. Не, защо чех тук? Така. Я мога да чакам. 2 М. О, шоудаун. Така чакам. Браво, убих го. Абе това... Абе я тая за съпро да навсълчи. Нещо много лесно ми. Надолу. Той мога почти всичко прави. А пък ако аз играм майко... Чакай ме. Аз да не съм по-добър така. Сега имам идея. Ух, че съм налидала или... Би. Ще помниш казвам ли? Направо ще игра как трябва. Сериозно. Заповядай. Вики! Вики, това не е за теб. Кое? Вики, това. Що е? Защото това е за мама. Не мой. Не може! Аре, добре, оставям. Айде!
Тате, дай я. Скотимо, каже сам. Ама само мене не ме обича. Аре, ние са цигани. Не, трябва да избягам. Готово. Не. Абе, ти кой си да го биш, бе? Ще оставя, ще убия. Когато оставим шоудаун. Вики ме са малко изписали. Да. Да. Това Но как Вики така? ябълка. Това как се казва, искам нещо с низа, кой започваш. Ние за кой? Тихо бе, снимам. Никига. Българин, не. Добре. Но е киса. Гледай само с малко телефон, че това. Добре.